запозная с една група глаголи, или по-скоро една гледна точка за глаголите, която може би хората, които имат по-високо ниво, B1, B2, вече познават, но другите пък са срещали формите съкратени в речниците си, примерно ТР или и на ТР, или други такива съкръщения и се чудят защо тези съкръщения присъстват в началото по пояснението на глаголите. Тъй като тук засягаме всъщност една по-синтактична гледна точка на значение на глаголите, тъй като глаголите в френския език могат да се делят на преходни и непреходни. Тоест, един вид променящи се по някакъв начин. И преходните пък от своя страна се делят на преходни директни и преходни недиректни. Това звучи много сложно, може би, но нека да го приемаме по-лесно и сега ще се опитам да ви покажа как да ги разглеждате по-лесно тези глаголи. Именно групите са верба, les verbes, глаголите, verbe, transitif, et intransitif, т.е. не, n значи не, отрицателна форма. Intransitif, че съм гладна само. Явно. Интранзитив. Сега ще се дръпна. Интранзитив. ФС. Le verbe transitif et verbe intransitif. Тук ще спусна две кръчета от този глагол, от тази форма. Едно насам и едно натам, като ще добавим транзитив директ и индирект. Казахме вече, че е отрицателно. Директ. Как да си обясним това директ и индирект съотнесено с тази форма на глагола? Директ имаме, когато имаме COD. COD, което значи за по-напредналите пряко допълнение, комплемент d'objet direct. И COI, което значи вече не е пряко допълнение. В случая предложите тук формите, имаме пряко допълнение. Какви могат да бъдат те? Но, което значи съществително име. Un nom. Un prénom, което значи какво значи? Значи местоимение. Ето тук отдолу, за да не го забивам в грешната посока. И инфинитив. Инфинитив. Което какво значи? Инфинитив. Само вмятам. В българския, в по-скоро старобългарския също е имало инфинитивни форми. Да не кажете какво е това непонятие и така нататък. Тези, които сте по-напред, не знаете какво е инфинитив. И това е глаголната форма преди да влезе в спряжение, преди да почнем да преминаваме в различните си форми. Това е инфинитив. Така че, когато имаме верба транзитив директ, това значи, че имаме пряко допълнение. Например, сега ще дам пример. Давам пример.